Здравейте, приятели! Радвам се да ви видя отново в канала ми. Днес ще ви представя 6 рецепти, приготвени с една много полезна съставка, която сама сея в градината си, за да я имам. Коприва. Коприва може да намерите навсякъде, лесно се отглежда, бихте могли дори в саксия да си отгледате. Набраната коприва се почиства и измива хубаво. Използват се само връхчетата и листенцата. Първата рецепта е за баница с коприва. Нарязана за ситно коприва, поливам с малко олио и я намачквам. Начинът на приготвяне е същият, както баницата приготвена за 30 секунди, но в сместа за нея добавям и намачканата коприва. Ще оставя линк за баницата приготвена за 30 секунди някъде тук и долу в описанието, за да може да, ако сте пропуснали, да я видите. Следващата рецепта е за панирана коприва. Яйца и галета се смесват, докато се получи гъста кашичка. 2 по 2 листенца топя в сместа или цели връхчета и пържа, като обръщам и от двете страни, предварително нагорещен с мазнина тиган. Няма да споменавам вида на мазнината, защото предвид цените днешните на олиото, може и някои от вас да решат да пържат и в свинска маза, да речем. За баницата с коприва и за панираната коприва е подходящ млечно-чеснов сос, направен от 3 супени лъжици кисело мляко, 2 щипки черен пипер, малко сол, стрък копър и 2 скилитки чесън. В кухнята се носи божествен аромат на коприва. Заповядайте, да ви е сладко. Аз хапвам една хапка панирана коприва и преминавам към по-лесните за изпълнение рецепти с коприва. Следващото ястие, което ще приготвя, е супа с коприва. 2 средни картофа нарязвам на не много дребни купчета и коприва, колкото е възможно наситно, слагам да се варят заедно. Когато са вече сварени, прибавям замразени зеленчуци и подправки. И преди съм споменавала в мое видео замразени зеленчуци, но не съм казвала, че всъщност си ги правя сама. Събирам равни части: чушка, морков, грах, зелен боб нарязан и ги варя. Изцеждам ги, оставям ги почти да се изсушат от водата и ги прибирам в кутия във фризера. Когато ми потребват, използвам. За супичката ще използвам една шепичка от тях. Общо взето, супичката я правя както правя и зеленчуковата супа, но зеленчуците са по-малко количество, наполовина, а най-голямо количество взема от продуктите копривата. Започва да ми пари на ръцете. Подправките, които слагам накрая, са стрък 2 магданоз, сол, мащерка и 10 спагети, начупени на ситно. Не слагам филе, по-вкусно ми е с спагети. Определено ръцете ми, лявата ръка по-точно, дълго ще помни този ден. Първо брането на коприва, сега рязането. 6 ястия, приготвени с коприва. Няма да ги забрави кожата ми. От сега се усеща неприятното чувство, което всъщност е доста полезно. Приготвям си подправките и чакам копривата и картофките да се сварят. Картофките и копривата са вече сварени. Камерата се изпоти от парата в тенджерата. Добавям зеленчуците и подправките. Забравих да кажа, че в зеленчуците има и царевица. Може би съм я забравила, защото самата аз не я обичам много-много, но за разлика от семейството ми. 20 минути са нужни да се сварят картофките и копривата.
и още 10 минути след като заврят всичките съставки заедно, супата е готова да се махне от огъня. Като поизстине супичката, я застройвам с 2 разбити яйца. Ако харесвате сирене, при сервирането на супата може да добавите наронено. Никога не съм рязала толкова много коприва за готвене и неволята учи, затова открих този странен метод за рязане, защото ако е вярно, че жаркането от коприва спомага кръвообращението, лекува, предотвратява по-скоро ревматизъм и артрит, то аз днес съм се застраховала за години напред против лошо кръвообращение, особено в лявата ръка, ревматизъм и артрит. Следващото ястие, което ще направя за вас, е каша от коприва. Ако не сте алергични към копривата, освен допирът, опарването от нея, консумацията й също има безброй полезни свои страни, като например кръвоспиращо действие при рани и вътрешни кръвоизливи, подобрява обмяната на веществата, намалява кръвната захар, помага при екземи, особено при деца, намалява болката, колкото и странно да звучи, допира до нея причинява болка, консумацията и намалява болката. Има много добър ефект върху имунната система, подобрява функцията на имунната система. Съдържа безброй полезни съставки, като аминокиселини, витамините А, Б, Д, Е и К, калций, манган, желязо, калий, цинк, мед, а зеленият цвят се дължи на голямото съдържание на магнезий в нея. 2 шепички, доколкото се може на ситно нарязана коприва, ще сложа да се вари с малко сол. След около 20 на минути, когато омекне копривата, ще добавя 4 супени лъжици размито брашно. Всичките рецепти, които ви показвам, освен с прясната набрана коприва, може да се направи и с изсушена стрита. Като тогава всяка шепичка коприва се равнява на лъжица, 2 супени лъжици, стрита на прах като брашънце, сушена коприва. След 15 минути в тенджерата брашното се е сварило и е сгъстило кашичката или яхнийката, както искате я наречете. Тогава добавяме яйцата. Шест на брой са те. Бъркаме почти непрекъснато и когато са видимо готови яйцата, добавяме черен пипер, магданоз, олио, чесън, нарязан на ситно. 4 скилитки слагам. Ако харесвате сирене, когато поизстине малко яхнийката, добавете сронено сирене. Следващите 2 рецепти са от лесни по-лесни. За първата от тях, или пета поред с коприва, са ви необходими 3 яйца, малко сол. Добавяте по малко коприва, пасирате, добавяте, пасирате, докато стане гъста кашичка. Малко по-гъста смес от сместа за палачинки. Когато стане готова сместа, започвате с лъжица да слагате в нагорещено олио да се пържи. Ако имате още коприва, отново 3 яйца и отново коприва, пасиране, докато ви свърши копривата или търпението. Ето толкова е гъсто, пасирано, хомогенно.
Обръщам да се опържат и от двете страни. Опържа до готовност. Хапките с коприва са подходящи за закуска, просто за хапване, за гарнитура към нещо местно, за мезе, особено за бира, който обича бира. Аз не обичам, но имам близки, които обожават моите хапки да хапват, пиейки биричка. Следващото ястие е най-лесното от всичките 6. Без рязане, без пасиране, копривата пържим директно в нагорещено олио. Леко се запържи, доливаме вода, затваряме с капак, за да омекне и се задуши и оставяме докато водата изври. Като копривата е готова, чуквам 2 яйца и разбърквам, докато се запържат и те. И последното и най-лесно за днес ястие, пържената коприва, е готово и излиза от нея ароматна пара. Да ви е сладко. И докато хапвате, разгледайте и другите видеа в канала ни. Ако са ви харесали, коментирайте. Ако не са, също. Ще отговоря на всеки един от тях. За мен са важни. И ще се радвам да се абонирате за канала ни. Приятен ден, приятели!